Здравейте, дами и господа, сега вече ги подредих по рейтинг, всичко съм направил, просто идеална музика направо, просто айде сега, Battleground 2, айде да го видим това, дано да е готино. Пак съм с моят приятел Стилян, направихме първите две видеа набързо, нали така? Чай сега да видим. Червено noob, easy, normal, hard, very hard, pro. Аз съм про. Чай сега. Keep Не знам дали съм про. Никога не съм го правил това. Easy. Easy. Опа. Normal. Hard. Very hard. Pro. Expert. We are the champions. Какво ще кажете? Аз съм чемпион. Какво ще кажете? Добре, нали? Така, mini games green, не, can you survive, не. Бого про. Това пък какво е? Ще бъда с данивците. Дани, сигурен ли си, че ще оцелем? Така мисля. За Бога, какво е това? Не знам, Дани. Може би трябва да паднем тук. И аз не знам. Level easy. Това е невъзможно. Хора, това е невъзможно да знаете. Тук трябва да си... Знаете ли с кой трябва да си? Глед, за прото какво прави? Чупих си крака, ама си заслужаваше. High jump. Не ми се правете на газари. Гледайте. Какво ще кажете? Айде бе. Напред. Чакай сега. Падни. Не дей така. Не се заби. Чакай сега. Да огледаме. Опа. Крака ми ме боли, обаче. Доста ме боли. Така. Болфал. Така. За Бога. Какво беше това? Какво за Бога беше това? Трябва да фана една топка ли? Не, този, който измисля това ниво е кошмарно. Battleground Pro. Аз съм, нали знаете, че съм про по тези работи. Нали ме знаете? Про съм. Про. Айде да про да видим. Първото ще... Не. Те, братко, па така, па са го направили пък. Чай са. GB, какво означава? GB. Сега ще се пробвам да го мина без проблем. Не, колелото се смачква, не може, това е идиотщина, хора. Чете се. Аз съм про, нали съм про, трябва да го мина. Аз съм про, бе, хора. Ще го минам. Да. Не! Фак, не може. Сега пак ще го пробвам. Аз съм про, няма как. Не съм гуд, не съм гуд. GB е най-слабото нещо. Чакайте пак сега. Не може, няма как, това е най-тъпото нещо в света. Който го е минал този рън, браво на него, супер човек. Му завиждам направо. Който го е минал този рън. Така. Да, беби. Просъм.
Impossible Willy. Това какво може да е? Сега го минавам. Гледайте сега как го се минава. Край сега вече не могат да стрелят две. Айде бе, стреляй машинка така. Не. Сега го минавам просто. Гледайте! Ама аз съм свръх човек, вие това не го осъзнавате, аз съм свръх, просто няма кой. Impossible. Върни се, за да живееш. Я да го имам това тъпо нещо. И сега ти ми come back to life. Така. Oh, it's a mirrors. Така. Да. Така, продължаваме. Така. Така, да, и. Така. Това ли беше? Тъп. FIFA. Ето. Айде да видим FIFA-та. Ще игра с Даниевците. Дани! Моля те, Дани! Моля те! Накарай Аржентина да бият. За Германия, ама те биха кофти. Нищо. Дани, давай, би, Дани! Заради мен! Бия, спокойно! И нищо не стана. Така. Суарто. Това много обичам. Суарто троловете. Много ги обичам тези неща. Така, сега няма да заради. Заради. Чай вляза. Факт. Така. Не мога да оцеля. Имам само 2 кинжала. И сега остава себе си да се наръгам. Хайде, наръгай се! Не мога да стигна! Не мога! Еми, като не можеш. За съжаление, този слот не беше много готин. Супер хард donation. Това е много хардвано. Това е най-трудното нещо през си. It's important. Да. Така, да, какво е импортнатото? Някои нива просто се чудат какво да правят и е много тъпо. Така, Дани, така. Игра последното ниво. Така, в момента го играя. В момента започвам да го играя всъщност. Така, welcome to course, баба ми. Така, добре, това е хубаво ниво. Добре изпипано. Браво. Красиво така, 3D, нали? Готина, браво. Браво на този, който се е опитал да го направи. Еми, добре, Даниевци. Айде, довиждане. Това с някакъв мод сигурност. Айде, Даниевци.